Ей, какво? Аз ли съм пак? Wow, so slick today. Е, гати готиното трасе. Ти локва добър човек. Е, нищо, аз до тук. Най-доброто. Нали? Тя сега нова ни харесва си повече. Защото да караш нещо ново е най-якото, нали? Тук е направо как закопа. Високата линия, браво, бе! Ей, гати линиката добра! Thank you.
приятели, това ще бъде края на днешното видео. Както сами видяхте, беше супер мокро и супер кално, но това не ни попречи с Ивака да си изкараме невероятно. Пуснахме някои цели линии, поупражнявахме се малко на виражите и разбира се пуснахме новата линия, която е супер пресна и има нужда от още малко работа, защото виражите са много много меки и направо байка потъва в тях, но да караш нещо ново винаги е супер готино. Надявам се да ви е харесало видеото, приятели. Подкрепете ни с един лайк и като се абонирате за канала и се надявам да ви видя в следващото видео. Насладете се на вашите карания, приятелчета!